Знаеш ли, че хората, които днес наричаме византийци, никога не са се наричали така? Те наричали себе си ромеи, т.е. римляни. За тях Римската империя никога не била изчезнала. След разделянето на империята през 395 година, източната част оцеляла още повече от 1000 години. Столицата й бил Константинопол, най-богатият град в Европа. Едва след падането на града през 1453 година, държавата престанала да съществува. Името Византия се появява чак векове по-късно, когато западни учени започват да използват старото име на града – Византион. Така че, когато говорим за ромеите, всъщност говорим за хора, които са се смятали за истинските наследници на Рим. Константинопол бил смятан за почти непревземаем град. Причината били прочутите Теодосиеви стени, 3 реда защитни съоръжения с ровове, масивни каменни стени и десетки кули. Повече от 1000 години те спирали армии на араби, авари, българи, руси и много други народи. Дори когато враговете достигали самите стени, често били принудени да се откажат. Освен това, градът бил защитен и от морето, а входът към Златния рог можел да бъде затворен с огромна желязна верига. Едва през 1453 година османците успяват да пробият защитата с огромни оръдия. Едно от най-страшните оръжия на ромеите било гръцкият огън. Това била запалителна смес, която можела да гори дори върху вода. Точната й рецепта остава загадка и до днес. Огънят се изстрелвал през бронзови тръби върху вражеските кораби и предизвиквал истински ужас. Благодарение на това оръжие, ромеите успели да отблъснат няколко големи арабски обсади на Константинопол през 7 и 8 век. Историците често сравняват гръцкия огън със средновековно тайно оръжие, което давало огромно предимство на империята. Император Юстиниан Велики мечтаял да върне славата на древния Рим. През 6 век неговите армии завладели Северна Африка, Италия и част от Испания. Генерал Велизарий печелял битка след битка и империята временно станала огромна. Юстиниан обаче не останал известен само с войните. Той създал сборник от римски закони, който оказал влияние върху европейското право векове наред. По негово време била построена и величествената Света София. Когато Света София била завършена през 537 година, тя станала най-голямата църква в света. Огромният й купол изглеждал така, сякаш се носи във въздуха. За хората от онова време това било истинско инженерно чудо. Храмът бил центърът на религиозния живот на ромеите и символ на могъществото на империята. След превземането на Константинопол през 1453 година, сградата била превърната в джамия, а днес остава една от най-известните исторически сгради в света. Един от най-известните ромейски императори бил Василий II, наречен българоубиец. След десетилетия войни срещу България, той печели решителната битка при Ключ през 1014 година. Според средновековните хроники, след победата, пленените български войници били ослепени, като на всеки 100 души оставили по един с едно око, за да води останалите. Именно от това събитие идва прозвището му. Макар историците да спорят за точния мащаб, историята остава една от най-драматичните в средновековието. Ромеите разполагали с една от най-стабилните валути в средновековието – златния солид. Монетата почти не променяла съдържанието си на злато в продължение на столетия. Заради това търговците от Европа, Азия и Африка я приемали без колебание. Благодарение на тази икономическа стабилност, Константинопол се превърнал в център на световната търговия. Подправки, коприна, бижута и скъпоценности преминавали през пазара на града всеки ден. В продължение на векове Китай пазал тайната на производството на коприна. Според легендата, 2 монаси успели тайно да пренесат яйца на копринени буби до Константинопол, скрити в кухи бамбукови пръчки. Така ромеите започнали собствено производство на коприна и вече не зависели изцяло от внос. Императорите строго контролирали тази индустрия, защото тя носела огромни печалби и укрепвала икономиката на империята. Личната охрана на ромейските императори често се състояла от северни войни – варягите. Сред тях имало викинги от Скандинавия, а по-късно и англосаксонци. Те били известни със своите огромни двуръчни брадви и вярност към императора. За разлика от местните благородници, варягите нямали собствени политически интереси в столицата и затова владетелите им се доверявали повече.
Варяжката гвардия се превърна в една от най-елитните военни части на средновековието. Последният ромейски император бил Константин XI Палеолог. На 29 май 1453 г. той отказал да напусне Константинопол, въпреки че знаел, че градът вероятно ще падне. Вместо да избяга, той облякал бойните си доспехи и се сражавал редом с защитниците на стените. След битката тялото му никога не било разпознато със сигурност, което ражда легенди, че ще се върне един ден. С неговата смърт приключила повече от хилядолетната история на Източната Римска империя.